Здравейте, приятели! Аз съм Део и вие отново сте с Дели епизода на Музикална академия. Предаването, което събира три поколения музиканти и ги държи заедно, докато не се разплачат. А това се оказа по-лесно, отколкото някой е очаквал. Нормално и на мен ще ми се реве, ако видя 100 000 лева да отлитат пред очите ми. Все пак не всичко е пари, приятели. Но не май всички са приятели. Пете си замина от предаването без да обели дума скичка, а в журито съдиите си казаха някои неща в повече. По-важното е, че шоуто винаги продължава и днес ще видите много смях и тежка работа преди утрешния концерт. Добрият музикант знае. Повече пот на репетицията, по-малко номиниран в петък. Започваме с реакциите след изпълненията по време на елиминациите. След това мъжете да гледат внимателно, Петя си замина, а когато котката я няма, мишките играят. Така специалната ни нощна камера успя да улови три певици в нежна битка по пижами. Вижте какво се случи. Във вторник се състоя най-драматичният елиминационен концерт в Музикална академия досега. Една срещу друга пяха Петя Буюклиева, Прея и Кичка Бодурова. След първите им изпълнения, журито в лицето на Люси и Георги Христов изненада приятно всички в кампуса и спаси младата Прея. А събитията, които се случиха в рекламната пауза веднага след това, доказва, че относно журито на Музикална академия не може да се говори за каквито и да било предварителни уговорки. Вижте събитията в тяхната хронология. А сега идва моментът, когато нашето жури по своя преценка ще подкрепи една от вас трите и по този начин ще я спаси от изгонване. Фънки. Категорично, Петя Буюклиева. Аз спасявам Кичка. Изпълнителя, който аз бих желала да видя в следващото шоу и неговото развитие, това е Прея. Уважаеми зрители, до момента трима членове на нашото жури дадаха три различни гласа. А името, което Георги Христов каже... Аз ще кажа, че трите ме докоснаха, но тази, която ме накара да настръхна, беше Прея. Свидетели на уникален момент! Прея е спасена от журито на Музикална академия! Айде, ще убия! Край, сърдит съм ти! Но това спълни го! Понеже една седмица съм ти сърдит! Добре! А, така. А това е ново пинишийско. Ца. С срок, като в хокея, 2 минути наказание. 2 минути. Как мога бе, братче? Как мога? Не ми харесва. Аре, стига пай ти, бе. Ти сега си доста... Не е доста, ама е... Не, това се пълни глупост. Нека, поне ни опреква, че сме се стари, такова се стари, стига, да сте защитавали. Абе, стига, ще ме опреква, че съм се. Виж го, бе, слушай, го говори. Абе, не, нямам никакъв комплект. Треме на шафта. Треме ти газок, като опреква. Не, бе, на мене си ми харесва. Прея, казвам ти го най-отговорно. Ай, на мен ми харесва. Тук в тази комбинация тя трябваше да отиде на елиминация с Петя. И ако е харесва публиката да остави. Това е налагане на мнение. Не мога да я сложа Петя. Петя беше безумно. Не Петя да сложиш. Трябваше да спасиме Кичка. За ги оставим. Тия двете. Не мога да пе. А не сега двете до Енки да се бият, пич. Защото е тъпо. Не,
така ме страшно сега. Сега тук ще има война на световете. Между звезди. Сега стана между звезди. Yes. Yes, yes, yes. Да. Толкова познат, какво ще стане. Междузвездни войни. Това беше голяма изненада. Жюрито, нали всички? Вау, вау, вау. Етия, както казва тук до мене, брата. Брата, казва, междузвездни войни са в момента. Сега. Може да пусна един смс за кича. Междузвездна война. Така бе наречен сблъсъкът между Петя и Кичка по време на елиминационния концерт. А зрителите на TV7 взеха повече от категорично решение. 84% от тях показаха изхода на Музикална академия на Петя Боюклиева. А Кичка и Петя от своя страна дори не си казаха чао на раздяла. На Нелката е мъчно за Петя сигурно, защото предполагам, съжалявам много. Аз си съм виновна, съжалявам. О, Киче. Видя ли колко вълк имаше? Те те обожават. Аз от цялото си сърце ви желая да направите това, което аз имам. От цялото си сърце на всички го желая. Може ме. I'm sorry, baby. И аз се чувствам някак си малко виновна, ма... Ма как така ще чувствам? Какво трябваше да направиш? Не бе, хора, аз го... В смисъл, аз не искам да плача, ама... Ще ти липсва, нали? Защото тя ти... Да. Искаш ти да? Не. Какво искам? Не. Не. Да, съм окей, ама... Нормално. Еми, да, като си имала по-близък контакт с нея. Вече е много готина, супер добра, много отдадена и на хора, и на ученици, и на семейство, на професия. И е страхотен човек за... Ми е гадно. В смисъл, тя ми е супер близка и чувствах някаква опора в нейно лице просто. В нейно лице аз виждах подкрепа на родител просто. Останете, да се бори до края. Знаех. Как че говореше други неща, но... Тя знаеше, че си тръгне. Тя го знаеше. Знаеше го. Човек до последно се надява на някакви работи, които така... Но и тя направи грешки, които не трябваше да ги прави. Просто не трябваше да ги прави. Може би, ако не бяха пуснали тия неща, последните... Не. Но тя обърка от началото някои работи. Петя не е стратег. Петя е истински. Той здраво го каза. Тя не мисли за стратегия. По-добре. Няма да я тормоза, смисъл да я ядат вече. Не, това, че сблъсъка беше между двете... Да, най-силни. За нея да. Голям удар. Разбираш ли за какво ти говори? Тя сега не е на себе си, съм сигурен. В момента е страшно. Тя го знаеше, тя го очакваше и наистина на нея и се оставаше, защото тя има какво да покаже, иска просто да е на сцената. Не заради самата игра тук или наградата. Просто тя иска да е на сцената. Тя усеща нещата много силно, наистина. Те тук в къщата се базикат, че е медиум, не знам си какво. Тя наистина има... Има някакви неща, които тя ти ги казва и се случват. Тя не се чувстваше добре тук. Еми, тя усещаше дискомфорт и усещаше настроението на останалите. Не се чувстваше добре тук. Кичка после да пригажда. Тя е... Ми, да. Виж пилотаж. Мисъл, надвис. Както и ти. Сарафов. Да, ма и ти. Аз съм искрен. Да. При мен няма игра. Еми. Тук нещата са други. Но ти пак си с нас на едно смисъл носиш си го, да. Мене ме е кеф. Да. Аз цял живот правя това, което аз си усещам. Еми да, ма... Мене ми е добре.
Не с тях, а с вас. Това и аз. Аз никога не се насилвам в живота да правя нещо против себе. Но ти като каза в началото, че си темерут, ние очаквахме... Темерута съм. Не бе, човек. Ама вие ме предразположихте и аз тогава давам много. Аз съм така устроен, че човекът даде и малко и аз съм така. И си обаче с нас като непрекъснат. Усетя там негативно нещо, и аз се дърпам и това. Ти виждаш как реагирам за някои неща. Аз гръмам и мога да... Какво да правя? За какво да си говоря с... Така. Ами с вас, Мики. А ти с нея, по принцип от отвън сте само познати. Да. Аз с Кичка се запознах в онеден, в смисъл като влизах. Аз не я познах. Аз много неща мога да... Да. Това са си мои неща, които са като усещания въобще. Рано или късно ще се кажат много неща. Да. Не е сега момента. Да. Чакат изнервени, чакат, знам аз. Рано е още. А то веднъж станало и ще стане много пъти. Може би.